Делото на Свети Георги Победоносец се почита на 6 май. На същата дата е народният празник Гергьов ден. Свети Георги живял и пострадал по времето на римския император Диоклетиан, 284-305 година. Още юноша Георги постъпил на служба в императорската войска и едва 20 годишен достигнал до чин военен трибун. Бил красив, умен и способен младеж и императорът го направил и член на Държавния съвет, без да подозира, че той бил християнин. По това време срещу християните били повдигнати люти гонения. Залавяли ги, затваряли ги в тъмница и ги подлагали на страшни мъчения. Понеже младият Георги бил наследил от покойната си майка голямо богатство, наредил робите да бъдат освободени, а имотът и парите раздадени на бедните. Така той се подготвил за велик подвиг в името на Господ Исус Христос. Не след дълго, заради твърдата му вяра, Георги бил подложен на различни мъчения, но той ги понесъл стоически. Сам Господ Бог му се явил и само с допира на ръката си излекувал раните му. На новите мъчения, измислени от страна на императора, Георги смело отговарял: «По-скоро ти ще се умориш да ме мъчиш, отколкото аз да понасям мъченията». Здравейте, уважаеми зрители! В България 6 май е и църковен, и народен, и официален празник. На 6 май църквата прославя делото на Свети Георги Победоносец, но тъй като светецът се счита за защитник на армията, то този ден е определен и като ден на храбростта и българската армия. Празнуват всички свързани с армията, но освен тях Гергьов ден отбелязват подобаващо и овчарите, които също смятат Светия Георги за свой покровител. В следващите минути ние ще поставим акцент върху народните традиции, изпълнявани на Гергьов ден. Заповядайте в фолклорната част на предаването.
празникът Гергьовден бележи двусезонното стопанско делене на календара. Затова неговата обредност е изключително богата. Гергьовденските обичаи и обреди се групират в няколко основни кръга, свързани с животновътството, земеделието и благополучието в семейството. За всичко ще стане дума днес. Само останете с нас! Обичаите, изпълнявани на Гергьов ден, най-старинни са животновъдните. Срещу празника овчарите лъчат стадото, т.е. делят агнетата от овцете и рано сутринта изкарват овцете за малко на паша. След завръщането им е първото обредно доене, което има магически смисъл. Ведрото, в което ще се дои, е украсено с венец от зеленина, увит с червен конец или мартеница. Стопанката изпича обреден хляб с дупка в средата, който също се поставя върху ведрото. През хляба и венеца първа се издоява овцата, родила най-рано. Събраното мляко се изсипва в реката, за да тече като вода, а хлябът се начупва в кърмата на овцете. За здравето на стадото се начупват зелени клонки и с тях се украсяват кошарите, другите стопански постройки и съдовете за мляко. Овчарин думай,
празничната трапеза на Гергьов ден задължително се пече агне. Приготвят се още прясно мляко, сирене, кисело мляко, чесън и обредни хлябове. Организира се общоселска трапеза, по време на която младите булки изпълняват важни ритуали. Първо те стоят прави край трапезата, за да са високи конопите. После хукват да бягат, а децата ги замерят с трохи от хляб за плодородие. Много често на този ден се изпълняват обичаите около обредното събуване и събличане на младоженката. По традиция действията се извършват от комата. По-късно младоженците гостуват на кумовете на родителите на булката и носят кравай, плешка от агнето и сирене. Брачната обредност на празника прозира и в някои момински обичаи. На този ден също се напяват пръстени, както на сурваки. Мумии и ергени се лелеят, люлеят на люлки, като мумиите припяват тези, с които заедно се люлеят. Днес ще ви покажем как изглежда празникът Гергьов ден в панагюрското село Баня. Пинахте ли пано ретиче, Марике, що стара? Я не гатнете от ретичето. А на здраве. Оп, стоп. Това е за попът. А на здраве. Абе, жене, днеска нали е Гергьов ден и се лъчат егнетата от овцете. Всяко агънце трябва да се фане, белязва се за ушето, мери се и се отделя от майката. Намериха, Марике, намерих и пастира. Ама добре, че имаше млади момчета да помогна на пастирите да отделяме агънцът. Отделяме ги, нагодиме ги. С пастирите са разбраме, че ще ги пасат до Димитров ден. След Димитров ден, ако завали сняг, ще си ги приберем дома, ще си ги гледаме. Е, какво да ти кажа, пастирите ги нагодих. Ако завали сняг преди Димитров ден, ще си вземи дома, ще ги гледаме. Нема страшно. Нема страшно. Хай, хай. Еми. Георги! О! Честит ти имен ден! Благодарим! Да си жив и здрав! Къде одиш да и ледиш?
Откъде? Георгиеве! А, така, жив и здрав! Георгия. Айде, да си здрав като здравеца! Айде! Айде! Здрав да си! Тате! О, кажи, татю! Аз да попитам, бе, онова моето баклото, моето любимо тойганце, вързали му китка, бе! Лаче! Това твоето мъркото, шаренкото агънце, дядо ти Стоян го прибра, върза му роджетата нагоре да го направи на овне. Ще му вържа един толчов тучов звънец и ще ми води цялото стадо години наред. Много ми е драго, тате! И китка му закачиеме, и го нагодиеме и отиват в Балкана. Тате, я виж каква изненада имаме ние с мама. Нали днеска е Гергьов ден? Да, я виж какви шарени чорапе са ти оплеле. Честит имен ден. Немата грешка с майка ти. Здрав да си, тате, да и лядиш, като одиш на лов, много слука, тате, като тая година много слука. Жив и здрав да си ни, тате. Жив да. И здрав. Та година беретята, що е речено лова, горе-долу мина и много обещ. Така ли, Марийки? Абе, лаче, Марийки, що стана с печено тагънце, бе? Я дай да гостим гостите, бе! О! Бей! Бей! А! Чакай, това е туртата. Айде, на На баничката, а! И, айде! Съженене! Някакви хубави неща! Ей, печеното останало един път! Дай да видим, дай! Айде, докато е топла баничката, дай да опитаме! Я, я! Как е? Яганчето екстра! Айде, Жени, опитайте, докато е топличко така! От мезенцето агнешкото пече! Ей, Георги! Ама не е Браво на майсторките! Абе, Васке, помниш ли кога беме млади с теб? Как са либаем из парк? Ама ти, що правиш то чина? Някак си се отдалечи от мен и ме заряза. Така ли беше? Да. И аз викам, я ще зарежа. И насам нататъка, отгоре надоле, та пробирах, она избирах и долетях на моята си Марийка. Его! Майстор за всичко си я бива! Идеме на Васка! За всичко! Васка беше на малите години, ти си на старите! Та Марийка си е мурафетлийка! А па штирката цялата съм метала на майка си, бе! Абе, що фарат всичко и ми да отръчи, бе! Добре, толкова колко ти ще вземем да открадната! То за мезиме! Аз след мезето видим, младче! Дай иди напълни! В избата на второто, на втория етаж, третото, на втория раб, третото буре. От червеното го напълни, дай да пинем от венце. То върви с мезе така агрешко. Е. А. Е, Марио, много. Тати, а на здраве! Айде! А на здраве, добре ми дошле, на имен един. На здраве! О, Марийки, извинявай! Извинявай, извинявай! Ай на здраве! Ай на здраве! Ай! Ай на здраве! Баште, ай опитате винцете, да ви дойше мене! Георгия, ме виното ти е битко, сладко, като задържане да посряхам с него! Абе, Баште, колко пъти те казвам, че при мен всичко е убаво, бе! Всичко му! И виното е от памит направено. Едното зърно е, нема шикер, нема пет мес. И в избата студената, его, харесахте ли го, жени? А, пинете, пинете ли се. Абе, Георги,
Я кажи, как е бачуването тая година, бе? Има ли егнета? Абе, сонте, берекят версън тая година от 100 бравчета овце, имам 180 агънца. 180 агънца, бе! Повечето ми близния. Е, вчера съм докарал две на моята Марийка, така ли е Марийки, това три, да ги опече за обяд и за до вечера ще ми дойдат и други гости. Ти ще си да караш и ние да станем бачи. Екстра е. Кой се е запанал, никой не е сбъркал. Обичаят е такъв, че всъщност именника бай Георги е отишъл сутринта много рано да лъчи агнетата на саята, а пък домакинята бие млякото. От селото са отишли жени, млади, възрастни, повечето млади хора ходят. Имаме така наречената местност Калето, градището в село Баня, която е на една височина, свещено място, ходят сутринта много рано, в 5 часа отиват да берат китки по росата, търкалят се в росата, берат китки, след което се връщат и посещават именника бай Георги в къщи и действието се развива на сцената в две части. Едната е битова в къщата на свети на Георги, нали, той има имен ден, а другата част вече на Мегдана същия ден се връзват люлки, кантари мерят се за здраве младите, като ергените показват, разбира се, изгорите си на този ден. Айде шием на Мегдана, салюшвам и после се приберем. Айде! Айде! Ама вие знаете ли коя беше на люлката, бе? Кой беше на люлката? Пенка беше на люлката! Кой беше на люлката? Ове! Ове! Пенка беше на люлката! Ове! Ове! Такой пенка от люлава! Част от това издание на Да сме живи, да сме здрави ще отделим и за рубриката Народна загадка. Най-напред ще ви припомня въпросът ни от месец април. В българската етнографска традиция съществуват обредни лица, наричани в различните краища с наименуванията мамници, джади, вражалци. Кои са те? Отговорите ви на този въпрос очаквахме до края на април. Сега е време аз да обявя верният отговор. И така, изброените обредни лица са свързани с празника Гергьовден. Това е един от годишните празници, за които се вярва, че е много удобен за извършването на различни магии, свързани с мамене на реколтата или на млякото. Те се правят само от някои жени, известни като мамници, джадии, вражалци, които с помощта на пръстилка събират роса от чуждата нива и я изцеждат в своята нива. Или пък обират най-едрите класове, в които се крие плодородието на нивата и ги хвърлят в своята нива. За примамване на чуждото мляко, мамниците обикалят чуждата кошара или обор и като дават на добитъка хляб или сол, произнасят заклинания.
Ето това правят така наречените мамници. Хайде да видим сега кой от вас ще примами късмета. Пред мен са имената на зрителите, които през миналия месец се свързаха с нас и дадоха верен отговор. По регламент само един получава награда. И за априлската загадка това е Ваня Петрова от град Варна. Честито на Ваня Петрова! Тя ще получи DVD диск с народни песни и танци. А сега следва новата загадка. Ще я наричаме Майска. Кой голям празник се счита за рожден ден на Христовата църква? Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Свети Георги лято носи, а Свети Димитър зима. Това гласи народната приказка. Но до самото идване на лятото има още време. Затова, без да се главозамайваме, нека да се съсредоточим и честитим подобаващо празника на имениците днес. На Гергьов ден празнуват Георги, Галя и Гергана. Всички вие, които си чухте имената, закичете портите със свежи цветя, слагайте трапезата и посрещайте гостите. Нашият екип ви поздравява с празника и ви подарява красиво гергьовденско танцово изпълнение. Следващия брой на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 11 май, когато ще почетем празника на светите братя Кирил и Методий. Довиждане, уважаеми зрители!